Квалификацията на директорите и на учителите. Това, което забелязах, правих доста обучение на директори и учители. Те знаят страшно много неща, които обаче някак си са неактуални към момента. Ходят на много курсове. Обаче тези неща не са последното знание. Защото последното знание къде е? В богатите компании. В Raiffeisenbank, в Shell, в Pricewaterhouse, те, които имат пари, нали така? Те изпращат служителите си на курсове, които струват по 5-6 хиляди евро и те получават новото знание, най-доброто. Но това не стига до училище, защото училището няма толкова пари. И това, което ми се струва, че е изключително добре в България, да има възможност богатите фирми да осиновяват училища и мениджърски екипи и учители. Ако директора на училището отиде в Shell и се научи на мениджмънт там, как да тестира хората, как да ги мотивира, как да ги вдъхновява, нали, вероятно ще имаме по-добри резултати, отколкото ако го правиме по начина, по който в България имаме това знание. При това, нали, тези хора постоянно плащат, т.е. те постоянно апдейтват знанието. Постоянно те са, нали, в търсене на новото. Идеята на предишния слайд беше да се покани бизнеса, да сподели ресурса си с училището. Родител е собственик или менеджер в една богата фирма, ще иска учителя да има добри знания. На него, като си даде знанието, не му се губи нещо, просто и двете страни имат знания. Аз сега като ви казвам тези неща, не съм станала по-бедна от знания. Не. Сега аз го имам и вие го имате. Всичкото отгоре в почивките пък ми давате вие на мене и моето расте и вашето расте. Ставаме по-богати взаимно. Как най-качествените хора да дойдат в образованието? Знаете, че от години наред, десетки години, в Софийския университет хората с най-нисък бал са хората педагогика. Това е така. Години наред всички хора, които не са най-талантливите музиканти, стават учители по музика. Или тези, които са гениите в музиката, те примерно отиват и свират в чужбина. Това, което може да се направи, освен фирми осиновителки, които да помогнат на учителите в момента да имат най-актуалното знание, е от тези еврофондове училищата да усвояват пари и те самите да могат да изберат къде да отидат на курс. Да отидат на хубав курс в Швейцария, в Германия. След като има такива еврофондове и те дават пари за това, нека да отидат. Нека да донесат на нашите деца. Има още нещо. Програми, които са, сега срещнах едни хора, много симпатични, а програмата им се казва Teach for Bulgaria, спонсорирана е от чужбина. Идеята на програмата е както едно време в далечния социализъм, а студентите, които са най-умни, най-талантливи, най-качествени, да ходят 2 години да работят в селата като преподаватели. И всъщност, нали, по тази програма ще им се плащат пари, нали, те няма да са на заплатата от учителската заплата. Тоест децата, след като са завършили Харвард, идват и преподават 2 години в училище. И тогава представете ли си нашето образование колко различно ще стане? Или тези деца ще виждат, нали, примерно, харвардски възпитаници. Самото момиче, което води тази програма, е дошло от Харвард да преподава. Аз много се радвам, 25 години, с живи и здрави, да не остане. Това, което ми се струва изключително важно, е всяка година учителите, защото ние сме в главата на учителите и персонала, да минават психологически тестове. И ако има такива, които са високо агресивни, или имат примерно някакви други неща много извън нормата, просто да им се потърси друга реализация. Наблюдавах профили, аз самата участвах в такива профили на учители. Отклоненията бяха доста сериозни. Тоест имаше много агресивни, доминантни, имаше доста депресирани. Ние всички правиме тестовете и после всеки разглежда на всеки. Тоест, ако този човек му се помогне, ако му се намери примерно някаква работа, в която той пак да изяви таланта си и когато се възстанови, отново продължи с децата, това е добре и за двете страни. Не на всяка цена, нали, всички да удържиме фронта. Тоест, трябва да има рехабилитация в някакъв смисъл, учителите да могат да си починат, но това не става с 3 месеца отпуска. Нали, това става с активна почивка. За целите на директорите, това, което аз лично си представям за цел на директорите, е да създаде среда за развитие на здрави деца. Ако директора направи училището една среда, която дава здрави деца, значи той е успял, нали така?
Ако този човек успее да направи успешни и удовлетворени преподаватели и служители, още по-добре. Значи и децата са добре, и хората, които работят вътре, са добре. Ако създаде общност, в която и децата, и родителите, учителите работят в една и съща посока, представете ли си колко лесно ще стане? Те всичките имат едно и също намерение. Примерно, валдорската педагогика, това се казва да направим комюнити. За тях най-важното е да има комюнити. Тоест, когато ти дадеш дете в... Това с германци съм разговаряла, нали? В България не съм сигурна, че точно правят комюнити, нали? Но там, когато си дадеш дете във валдорско училище, ти не им го даваш и те да ти го обучават, смисъл, ти си клиента, пък те са доставчика и ти там ходиш и ги проверяваш, а точно обратно, ти работиш заедно с детето и всички, нали, пеят сутрин, карат колелета, има духова музика, после учат, нали. Тоест там комюнитито е все едно общност от хора, които живеят заедно, да им е приятно и заедно се движат в някаква посока. И последното нещо е директора да създаде стабилна финансова политика и поддържана материална база. Значи 4 неща. Децата да са добре, учителите да са добре, всички да са в едно комюнити щастливо и финансите са стабилни. Нали? Защото в момента има училища, които са фалирали, не съвсем публично, нали? Но нямат пари. За психолозите. Аз ви казах, че в нашата жаба най-важното е, че всички деца са здрави. Ние абсолютно вярваме, че всички деца са съвършено здрави. Господ изпраща децата съвършени. Нали, ние, предавайки им от генотипа проблемите си, т.е. наследствени, майка, баща, прабаба, прадядо, предавайки им проблемите от социума, всъщност ги деформираме. На децата нищо им няма. Т.е. психолозите е изключително важно да работят за здравето на едно дете, чрез работа с родителите и чрез работа с учителите му. И когато всъщност родителите и учителите са в една и съща посока и се подкрепят, и те самите се променят, детето автоматично си става добре. Смятам, нали, пак казвам, това е мое мнение, че е изключително неполезно психолозите да работят с деца. Защото всеки един човек, аз и всички тук в залата, като възрастни хора имаме своите отклонения. Нали, психолозите също имат техните отклонения. И те проектират вече те отклонения върху едно здраво дете. А това не е никак добре.